и на Викторова. Така се казваше май. Говориш, за какво става дума? За момичетата на времето. Твоята любимка Ина е любовница на Виктор Павлов. Ма каква любовница му е тя? Ина е малко момиче, може да му е дъщеря. Ина, Викторова, Павлова. Защо ние с тебе нямаме дете? Ако някога имам дете, то ще има достоен баща. Утре до обяд Стоилов да цъфти на бюрото ми. Защо ти? Смятам да го направя шеф на новата английска пипълметрична компания. Уволнена си. Вън. Здравей. Яна, приятно ми е. Виктор. Идва, идва. И внимавай. Шефът каза така по-мирно да го приберем в София. Аз ще му говоря, ти гледай нещо да го разсмееш. Проблем с колата ли? Каква щастлива среща. Как си, Копринко? Копеле... Скачай в колата! Капака! Умери худа! Умери худа, яке огън! Умери худа! Мерси. Ина, аз нас да изпием по кафе. Не мога. Пак закъснявам. А вие двамката как сте? По-щастливи ли сте, като не ви вися на главата? Не, ние... Нищо. Нищо. Ами, мен и днес няма да ме има, така че... Айде, че имам да премонтирам. Чао. Сори. Искаш ли да сменим малко обстановка? В смисъл? Ами да отидем да вечеряме някъде. Къде? Изненада. Ти само си облечи най-хубавата роля. Добро утро. Добро утро. Заповядай. Прилича на библейско изкушение. Не трябваше ли да е обратното? Ние сме модерна телевизия. Реших да пусна репортажа на Ина. Ще премонтираме. Ще махнем онези неща, заради които биха могли да ни съдят и може да влезе още в обедните. Сигурна ли си? Да. Какво те накара да промениш решението си? Материалът е много добър. Били. Добре. Има интересно противопоставяне. Наш журналист, дъщеря на шеф на основния ни конкурент, прави разследване срещу баща си. Те не знаят, че тя му е дъщеря. Рано или късно ще научат. И тогава всичко, което е правила Ина, ще работи в наша полза.
му кажи. Абе, луд ли си? Е, що си аз да го отнася? Защото си по-старши за това. Ало, какво става? Тук ли си? Шеф, е това такова... стана една авария. По-точно. Нико Принко, няма го вече. Искаш да кажеш, че е избягал, не? Да, ама не точно. Как точно? Ми... блъсна го камион. Кажи, че шегуваш, моля ти се. Не бе, кажи, че се шегуваш. Ами, виж се, шеф, е то... Без ами! Без ами! За какво ви пратех аз вас там? Да го пазите! Какви са тия камиони? Тъпаци такива! Ще ви разкъсам! Мутанти! Неандерталци, тъпаци! Които са да ме... да те изнасили. Така, нямаме нужда от нови анонси. Ще изрежем всичко, от което няма нужда. Ето, описано е по таймкод. Знаеш какво правиш, нали? Да. Действай. Така, махаме навсякъде, където има конкретни имена. Рискуваме някой от тях да ни изпукат от дела. Смисълът беше да покажем, че схемата действа от години. Журналистиката не е полицейско разследване. Ако нямаш доказателства, просто не го показваш. Да, знам. Просто ме е яд. Ина, справила си се добре. Особено с интервюто с момичето. Много емоционално. Ще хванеш, ще видиш, повярвай ми. А и крайната цел е да спасим други момичета от подобна съдба. Защо се държите така добре с мен? Тогава имаше само два вестника и една телевизия. Бях втори курс журналистика. Давах всичко, за да пробия. Всеки си избира сам. Минава доста време преди да започнеш да избираш сам. Както и да ще разбереш някой ден. Аз не съжалявам. И не се оправдавам. Няма за какво. И така. Да повторим. Разбрахте ли? Разбрахме. Когато кажа, че нещо ми трябва в сряда, вие кога го правите? Във вторник. Защо тогава репортажа за Египет не е в обмена днес? Да. Господин, ме трябва тук. Сам ли е? Да. Тогава не му внася и стол. Свободни сте. Сам си. Дори и при мен се случват извънредни ситуации. Къде е Стоилов? Прави пипълметрията на Свети Петър. Много висок рейтинг напоследък. Какво искаш да ми кажеш? Мъртъв ли е? За съжаление, да. И ти може би нямаш нищо общо. Този път не. Много станаха случайностите, Анатолий. Все са за моя сметка. Блъсна го камион, като идваше насам. Какво да направя? Съдба? Съдбата е такава, каквато си я направиш сам! Ти защо влизаш? Не виждаш ли, че имам среща? Сега ще проследим с каква скорост едно момиче на времето изминава пътя до елитна проститутка. Именно от страниците на този вестник. Какво правим? Това е нашия вестник. И чакай да го догледам. Колко ти предложиха, за да се снимаш? 1000 лева. А не ти ли се стори странно? Ами, не знам, аз... аз никога не съм се снимала и... просто ми трябваха пари, така че... в този момент не ми се стори странно. Слушай, ти си висока топка. Висока топка си. Не си като другите момичета от каталога с времето. Те дори не изкарват пари. Само ги черпат. Каталози. Искаш да кажеш, че тези безумни снимки по Бански после стават на каталози. Ами че те всички в каталога са брамечалки. Е, от време на време слагаме някоя застаряваща звезда. А после какво стана?
отиде при този Иво и той ти продължи да станеш модел. Да. Искаше да отида на някакво парти и да ме запозная с някакви хора. И там какво се случи? Ами, аз отидох там. Мисля, че имаше няколко момичета и 4 мъже. И... Разкажи какво стана? Извикай ми главния на ноктюрно. Кога? Веднага! Един от тях ме замъкна към някаква стая. И... после се опита да... После се опита да... Да ти изнасили. Това момиче, това... Какво гледаш непрекъснато този телефон? Гледали репортажа за момичетата на времето по 7 News? Явно не. За Виктория времето е прекрасно. Тя е типичен пример как една жена с добра външност може да порасне в кариерата си, без да е необходимо да е момиче на времето. Няма да ти позволя да ме обиждаш. Да съм казала нещо обидно? Учете се от Виктория и ще стигнете далеч в тази свинска държава. Няма нужда от образование. За какво ви е университет? Да се чете е абсолютно излишно. Приключи ли? Рядка проява на достоинство. Разбира се, не на място. Така, и за да завършим урока от днес, ако сте готови винаги да се съблечете, когато и където трябва, друго не ви е необходимо, за да успеете. За справки, нашата прекрасна Виктория и момичетата на времето. Закъсняваш? Можех изобщо да не дойда. Така ли? Не знаех, че си толкова заета, Биляна. Общавай. Сега ме слушай внимателно. Ако продължаваш своите игрички, този път ще настъпиш мутиката. Заплашваш ли ме? Да, работиш открито срещу мен. Затова ли те пуснах на свобода? Очевидно в твоята глава съм всичко друго, но не и свободна. Ти си в комбина с Анатолий. Зависи какво разбираш под комбина. Първо спираш репортаж срещу мен, после го пускаш. Играеш опасна игра, момиче. Отношенията ми с Анатолий са си моя работа, това не те засяга. Внимавай с него. Още повече внимавай с мен. Защо пусна репортажа? Защото е страхотен. Ина е страшно талантлива. Коя е тая Ина? Момичето, което направи репортажа. Ина. Викторова. Ти не ли познаваш? Не. Не я познавам. Е, очевидно съм останала с грешно впечатление. Време е да се научиш да си плащаш сметката сама. Аз нищо не съм поръчвала. А, здрасти. А, така се изморих. И пазаруването не е лесна работа. Да. Дните на мутресите са адски тежки. Какво ти има, бе? Нещо не си в настроение. Пуснаха репортажа ми в ефир. Но май няма да има ефекта, който исках. Телевизията изкривява нещата. Добре, кали това? Какво ще кажеш? Да, хубаво е. Ще обереш овациите в бара до вечер. Тя не е за бар. О, да нямаш среща? Ами, Калия ме покани на вечеря. Колко сте старомодни. Вие вече не сте ли? Не, глупости. Вие до ден бяхте заедно. Абе, ти луда ли си? Просто... това беше... глупава случайност.
Просто секс забрави. Сигурна си? Да, нали имам да ти връщам. За работата. И плюс това много си ми харесва. Ох, ти си ми най-добрата приятелка. Ох, хайде, хайде, покажи ми белото, не ме залъгвай с тези роклички. Откъде знаеш? Е, винаги си купувам бело преди нова свалка. Какво ще кажеш? На Калян ще му хареса. Браво! Скъпа, през уикенда съм свободен. Искаш ли да скокнем до Рим и да видим уния двамата, дали все още бозаят от оная вълчица? Ай, на шопинг! Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с извънредното студио на телевизия BBN. Както вече ви анонсирахме, повод за това включване е скандалният материал, излъчен по конкурентна медия. Каква е целта на това откровенно жълто разследване, ще разберем от собственика на Ноктюрно и BBN Виктор Павлов. Здравейте, господин Павлов. Здравейте, Бориса. Какво да ви кажа? Борбата за доказване в професията не е лошо нещо. Но жаждата за евтина сензация и за манипулации, ето това е нещо патологично. Каква всъщност е истината? Истината за момичетата на времето е, че в публичното пространство те са били не една или две известни дами. Но с лека ръка да им лепиш етикети, при това без доказателства, това е нечисто плотно. Бихте ли могли да споменете някое име? Да, разбира се. Ето. Това е шефката на въпросната телевизия, която ми излъчи репортажа. Питам аз. Това момиче проститутка ли е? Логичен въпрос. Има и още известни дами. Но нека запазим тази изненада за зрителите. Извънредният тираж на вестник Ноктюрно е посветен изцяло на тази тема. Нашата редакция ще предостави безвъзмездна адвокатска помощ на всички засегнати. Странно е, че го приема толкова лично. Очаквах да се появи главния редактор, но самия Павлов. Няма нищо странно. Виктор страда от тежка мания за величие. Интересно какво друго ще измисли. Ще използва Ноктюрно, лично срещу мен. Това не те ли притеснява? Свикнала съм да ме наричат каква ли не. Ще го преживея, голямо момиче съм. Били, искам да знаеш, че и аз и телевизията стоим твърдо зад теб. Благодаря ти. Само, че Виктор наистина не ме притеснява. Просто няма с какво да ме изненада. Повече ми ядосва този блок. Какъв блок? Някой с информация, вътрешна информация от 7 News. Пише неща, които няма как да знае човек извън телевизията. Помислих, че е Мария, затова я уволних. Какъв е този блок? За първи път чувам. 8 дни, се казва. Проблемът е, че този, който пише там, ще пише и за този случай, не знам как ще го изкара. Искам да видя. И сега какво? Какво? Нищо. Ти си най-наглият човек, когато познавам. Не ти ли поне малко неудобно от лъжите ти, бе, Викторе? Нали, току-що каза, че съм най-наглият тип. През цялото време, докато сме били женени, ти си се занимавал с проститутки. Какво ще си помислят за мен хората? Всичко това е ставало без мое знание. Ако въобще е ставало. Собствената ти дъщеря те разобличи. Какъв човек си, бе, Викторе? Такъв, какъвто ме познаваш от 12 години. Не съм мръднал. Щастлива съм, че нямаме деца. Горката Ина. Баща ѝ е сводник. О, от кога обикна Ина толкова много? Откакто разбрах каква свиня си. Ели, искаш ли да се разведем?
Млада си, хубава си, имаш време. Ще се намериш по-подходящ партньор. И твоята наглост крайня. Защо? Дарявам ти свобода. Няма да ти дам развод. Много 20. Никога. Добре, нали съм нагъл тип? Нали съм свиня? Твоите роднини не ме понасят. Добре, какво ще стане сега, след този скандал? Сигурно ще има разследване. Дъщеря ми направи каквото трябва. Между другото, вестникът ми ще си вдигне тиража от всичко това. Чудовище. Чудовище. Но готин. Ако размислиш за развода, горе съм. Янче, мама, отслабнала си. Не съм. Отслабнала си. Моля ти се, кажи ми с какво се храниш. Мамо, ям достатъчно. Какво едеш достатъчно? Нали те виждам? Ти да не си влюбена. Обикновено, като се влюбиш, забравяш да се храниш. Не, не, не съм влюбена. Просто тази вечер ще излизам. Ей, ми това искам да чуя, мамо. Ами време ти е вече. Мамо, ако пак ми кажеш, че ще остана стара мама, ще затворя. Добре ли, какво да направя? Тревожим се с баща ти. Красито на съседите, нали я знаеш? Еми, бебе има. Мамо! И какво, мамо? Бебе. Добре ли, кажи сега, какъв е младежа? Какъв младеж? Все още нищо няма. Просто ще излизаме на вечеря. Ими това е! Хубав ли е? Казва се Калуян и е просто приятел. Татко го познава. Он е куци е футболист ли? Дой аз го знам. Добре де. От всички мъже в София, стая куца лейка ли избрамо майко да излизаш? Мамо, как можеш да говориш така? И какво не е ли така? Куц футболист. Нито може да рита, нито може да прави нещо друго. Край, затварям. Чакай малко, чакай. Моля ти се, Яна, внимавай, всички футболисти са такива. Ще ти разбие сърцето, мамо. Не, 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 не мога повече да те слушам. Край. Чао. Яна, Яна, чакай. Ето, шефа, новия брой. Свободен си. Какво ще кажеш, а? Като ранната Шере. Да, по-скоро като ранната Глория. Виж това златничко. Е, мене пърми харесва. Ох, Жоре, ти колко си мазен. Прегледахте ли пресата? Да. Браво. Никога не сте били толкова експедитивни. А, Били, на мен много ми харесва снимката. Били, супер си, не им обръщай внимание. Страхотно е. Много бързо ги сменеш. Пуснаха ни премии. Винаги съм мечтал за тази кола. Колко коня? 150. Искаш ли едно кръгче? Ще трябва да карам пенсионерската, защото ако облъсна, ще трябва да продам бъбрек. Ето ти паричките. Ще ти стигнат ли? Да, спасяваш ме. Ще ги върна от застраховката. Споко. Но ако има нещо, само кажи. Мерси. Ти как я караш иначе?
с този крак, куца работа. Така да е, смисъл, кофти, разбрама. Ами, скъсан съм тотално. Гледай, не мога да си изведа мацката на вечеря. Охо, романтика, нещо това, онова. Тази е по-специална. Ясно. Ако има нещо, пусни покана за сватбата. Много дрънкаш. Я дай ключовете, вие как върви този звяр. Аз въобще не виждам какво те притеснява. Направо изглеждаш страхотно. Ако аз изглеждам така, ще ях да ги посна на билборд. Въобще не става въпрос за тъпия вестник. А за какво? Какво е това? Анатоли. Били, а не искам да ти се бъркам. Обаче... Не, нямам нужда от съвети сега, моля ти се. Добре, хубаво, извинявай, ама... Не знам, трябва да приключа с това. Не знам какво да правя, разбираш ли? Аз съм пълна идиотка, не знам, не мога. Онзи ден той послуша един мой разговор. Иска да съм само негова, адски ревнив, заплаши ме, държа се грубо. Не, какво те задържа? Секса какво? Непознанията за френските символисти. Господи, въобще не мога да се позная. Какво ми става, като разгонена котка съм? Просто невероятно. Такова нещо отдавна не ми се беше случило. Ми не се съпротивлява и може да очуми. Страх ме, че ще ми направи нещо лошо. Адски ревнив. Ми знаеш ли с кого се захващаш? Знаех си. Сега знам, че няма да ме пусне. Лошото е, че не знам дали и аз искам. Страхотен успех, супер! Да, бе, жълтите вестници провалиха всичко. Миляна беше права, никой не се интересува от истината, само клюки. А, много момичета ще се замислят. Стана прекалено жълто. Така или иначе, Павлов ги докара тук и ги направи такива, каквито са. Да, целта оправдава средствата. Но гладът не оправдава проституцията. Защо тогава направих репортаж? Защо изобщо се занимавам с тази работа, когато винаги ще има някой като Павлов, който ще ме опровергае? Но винаги ще има хора, които да се замислят. Винаги ще има хора, които ще искат да научат нещо. Така е устроен света. Телевизията преувеличава нещата, но избора го правиш ти. Може би не бива да съдя никого. И Биляна, когато е дошла в София, сигурно е била глупава и наивна, като моята приятелка Яна. Не знам коя е Яна, но това е умно. Не съди, а разбирай. Така ще станеш и по-добър репортер. Добре, че си ти. Да ме разбираш и подкрепиш. Всичко става по-поносимо. А не, моля ти се, можеш да разчиташ, знаеш как е. А ти на кого разчиташ? Аз разчитам на Робин Шарма, на смешките на Уди Алън, на себе си много разчитам и на гримовете, разбира се. Дори труповете преди да ги погребат имат нужда от грим. Главна... Няма да остана. Какви ли ще бъдем след 10 години? Ще бъдем по-умни, по-добри, по-щастливи. Вярвай ми. Дано да си права. Оставям те. Чао, Слава. Чао. Много ми се иска да мислех по същия начин, когато бях на нейните години. Когато Виктор се появи в живота ми и още беше Павлов. Без две. Знаех, че женен и има дете. Отказах му, не исках да се забърквам. Той наистина се ядоса и ми каза, че никога няма да направя кариера, ако не разчитам на външния си вид. Лесно е да те смачкат, когато си млад и неопитен. Много дълго време мислех, че нямам никакъв талант. Отказах се да пиша и станах гримьорка.
Сега обаче съм голям момиче и знам, че такива като Павлов, които търгуват с всичко и минават през трупове, винаги ще ги има. Това обаче не ме кара да се чувствам по-слава. Напротив, сега пише инкогнито и никога. Ама никога не съм се чувствала по-силна. Но, quiero que me llames más. No, me llames más. С кой говориш? Вече един бивш приятел от Барселона. А ти, за къде си тегна толкова хубаво? Галата ще ме води на вечер. На някакво специално място. Може ли до вечера да не идвам? Ох, тия футболисти. Да не вземете заведе в стола на стадиона. Няма. Галата е различен. Здрасти. За кого е тази оранжерия? За Яна певицата. Аз съм. Споядайте. Дръж. Може само един подпис. Да. Я да видим от кого. Ей, чакай малко, де, това е лично. Мика. Чакай. Най-красивите цветя на света. За най-красивото момиче на света. Няма подпис. И аз не от кой си. Калът. А Калът откъде има пари, ако купи такъв голям букет? Янче, мисля, че нашето момче е хлътнало. Нали няма разбираш сърцето? Стига, бе, аз не съм такава пък и... Виж какви неща правя. Галата е различен. Много е миличко, нали? Толкова сладко стана, че направо ще фана диабет. Картичката? В картичката! Чакай малко. Усещането, че собственият ни живот не е ценен, ни кара да преследваме уж скъпи неща. Коли, маркови дрехи, висок стандарт. Номерът не е да имаш скъпи неща. Номерът е ти да не си евтин. Знае си, че така ще кажеш. Добър вечер. Добре дошли в нашия ресторант. Проследвайте. Заповядайте. Надявам се, масата ви харесва, господин Кралев. Да, благодаря. Уникално. Ви нали ме знаеш? Аз само по 5 звездни ресторанти бръмча. Спойдете. Мерси. Спойдете. Сега ще повикам да ви взема поръчката. Приятна вечер. Мерси. На здраве. На здраве. Много е вкусно. Нали? Ей, забравих да ти благодаря с букета. Не се прави на луд, знам, че розите са от теб. Хвана ме. Нали знаеш, не мога да лъжа. Страхотни са. 33 рози, страшно тежат. Ама защо 33? Той не ми си интерес. Ще вземеш да ме разгледаш и после какво ще правиш? Няма връщане назад. Добър вечер, господин Кралев. Избрахте ли си или да ви препоръчам нещо? Може. А какъв е специалитетът тази вечер? Да ви предложа талиолини неро с кариди или телешко карпачо с опашка от рак. Или ако предпочитате по-традиционната кухня, имаме крехки телешки филенца с розмарин върху канапе от авокадо. Да, звучи страхотно. Точно това искам.
Разбирам. А за вас? Ами, за мен същото. Благодаря. Добър вечер, господин Павлов. Моля, заповядайте. Обичайното ли, господин Павлов? И десерт. Разбрах. Ей! Ужас! Пален ужас! Защо трябваше да се срещаме тук? Използвам това място, за да късам с Мацки. Изобщо не предразполага към сцени и панаирия. А по гласа ти усещам, че теглиш натам. О, не, разбира се. Обаче, куките яко душат. Ще повдигнат обвинение на шефа на агенцията. Задържали са го за 24 часа. Прокурорът изисква обаче 72. Ужас, какво правиме? Има ли някой от новите момичета, което може да се разпреказва? С старите нямаме проблеми. Нямам никаква идея. А онова момиче там от репортажа на 7 News, познаваш ли го? Пращал ли си ми я? Не мога да я разпозная. Скрили са и лицето, променили са и гласа. Не мога да я разпозная. Това са моите момичета. Ужас, пълен ужас. Заповядайте. Да, благодаря. Каква ирония. Дойде тук, за да изпиеш една студена вода. Заповядайте. Мерси. Заповядайте. Мерси. Приятен апетит. Как си яде това? Не знам. Страх ме дори да го докосна. Те изисканите неща не ми се отдават много-много. Виж, ако не знаех, че си футболист от Етрополе, щях да реша, че си от Лондон. Да, бе, не знам какво ме прихвана да дойдем тук. На какъв се прави? Все пак цял живот съм ял шпек върху канапе от Вестник. Виж, следващия път ще има дюнер в парка и пак ще им бъде яко. Ще има следващ път? Супер. Ако ме поканиш. Още сега така е. Ако оцелеем след храната. И за какво е всичко това, шефче? За релаксация предимно. Ами ти си бях измил краката преди да дойдеш. Спокойно, бе, Кире. Колко да не си ги мил? 3-4 дена най-много. И сега какво? Исках да те питам нещо. Казай, какво ти трябва? Ти не четеш много езотерика и конспирация. Цар съм. Особено тази последната. За мормоните рептили. Е трепач. Знаеш ли кое е общото между тях и тъмпелерите? Добре, добре. Мисълта ми беше, щом четеш такива книги, значи имаш наблюдение върху хората в телевизията. Всички ги знам. Прочетен вестник, попълнен на кръстословица, е решено с удобно. Кой според теб не е такъв, за какъвто се представя? Например, води блог за всичко в телевизията. Дамас. Златин. Асансьорния техник. И Нели, гримьорката. Ама Златин е друга работа. Виж, Нели е дълбока вода. Много дълбока. Да. Уникална си. Какъв удар отнесе днес в името на телевизията и изобщо не трепна. Направо ти се възхищавам. Ти трябва да си пример за всички. Хайде, моля ти си. Абе, ти видя ли бюлетина на МВР? Направо ще паднеш. Хайде, казвай да. Копринко е намерен мъртъв до границата на Гърция. Какво? Кога? Ами... Ти лута си да не ми кажеш до сега. Ох.
десертът. Да ви е сладко. Защо десертът е само един? Ако маската се държи пичовски, получава десерт. Ако се прави да е интересна и си тръгне, десерта получавам аз, за да си подсладя живота. Леле, как ме хвана това шампанско. Аз съм тук и ще те изпратя до вкъщи. А после колко пъти можеш да биеш до дивана? Все пак съм джентълмен. Истински. Е, не мога да те оставя така красиво да ходя сама по улицата. Айде сега. Хъпни си. Хъпни си. И щом разбереш, кое е момичето от репортажа, звъниш ми колкото и да е късно. Да, разбира се, ще открия коя е. Но аз самият какво да правя сега? Укрий се. Колкото е възможно по-далече. В Египет в момента е супер. Освен това, там ще хванеш тем. Да, добре. Чакай. Стоиш тук още 5 минути. След това тръгваш. Господин министър? Викторе, жегатът идва директно от премиера. Без съмнение, той е наредил на прокурора да държи шефа на модната агенция поне месец в следствието. Искали се да приберат и главният ти редактор, ама се оплашили от скандал. Благодаря ви, господин министър. Дължа ви голяма услуга. Дължиш ми много услуги. Защо не правите нищо срещу Веселинов? Шефът още не е решил. Вие решавате. Колебае се. Знаеш, че бяха близки. Ако зависеше от мен, отдавна да съм го приключил. Искам да ви обърна внимание на една катастрофа, станала по пътя за кулата. Загинал е човек. Копринко Стоилов. Човека не е случайен и катастрофата не е случайна. Разбрах. Ще проверя. В Seven News работи Биляна Николова, шеф на новините. А, хубавицата с златния бански? Да, същата. Тя притежава писмо от този Копринко, в което се споменава името на Веселинов. Чудесен повод да видя отново това момиче. Дали още носи същия бански? La la la.